Не, той сега почва. Само Само е така да такова. Show must go on. Да, yes, oh yes, айде. Бате Васи, какво става? Нищо ти ще кажеш. Искаш една нарга шпиле. Yes. Сирвопле. Какво ще пушиш? Веднага. Каквото аз кажа. По твоя преценка. Добре. The King. Добре. За пиене нещо, бате Васи. За пиене Monster. Monster. Zero. Without sugar. Ако може син. О, ти си го избрал син. Ето една вода, бате Васи, че много говориш. Хаздел, да. Аз я харесвам Ето ти бутала. една студена вода, ако искаш. Това е като загубиш пари, пиеш една студена. Да. Уиски, гетрункен. Гетрункен, но уиски нау. Или си склад. Бате Васи, нарга шпиле. Разбира се. Това е най-важното. Аз за това идвам на този подкаст. Свежо сладко. Какво направиш? Каквото аз кажа. Добре, бате Васи, действам ли аз тук? Приготвил съм два микса. Едното за теб, едното за мен. Логично. Yes. Приготвил съм два, едното за тебе, едното за мен. Това е божи гол. Това е като са за европейското беше казал в някакво интервю, брат. Мисля, че победителя на европейското, мисля, че победителя ще е от Европа, ама в футбола няма нищо сигурно. Не, те сега пак го каниха там да тегли някакъв победител за някаква топка и там натиска и така духа на пръстите, прави натиска такова. Вика, какво ще пожелаеш на печелившия? Той вика, същото като предния път, нищо! Бате Васи, това е моето. По-хубавото, нали? По-хубавото, да. Бате Васи, то няма по-хубаво. Така бе, то слабо няма при тебе. Там, нали, тренираш глупости, щурочи правиш. Аз да си го разпалвам? Не, в смисъл да ти дам едно такова сладко, защото нали не мога да консумираш сладки работи. Ето виж как Да си помисля за мен. Едно сладичко, така, диабетно. Феноменален. Чай, че вдигнах пулс, бате. За най-доброто наргиле, Hookah Academy EOD. Абсолютно. Това баримо, бе. Бате Васи, как е наргът? Топ. Точно така, Hookah Academy, топа на топа. Най-добрите нарги, SpaceX Academy. Най-доброто място. Бате Васи, щях ти предложа подстрижка, ама ти вече си минал горе. Аз минах вчера. Щях ти предложа и тато, ама вече е през тато студиото си минал. Не знам коя камера да го покажа, бате. Феноменален, мога да го снимаш. Много е добре. Не знам защо ми обяснява този смешник, че не бил добър тато си. Брат, много е добър. Здравейте, банда! Да. В днешния епизод на Дими Размисъл. Какво става сега, мисля? Ще си поговорим с бате Ради. Чай, че няма обхват. Това бате ми звъни тук, бате. Това не знае, че тук бате сме в някаква дупка, бате. Ма ние верно сме в дупка без обхват. Тук сме в бункера, бате. Може да бягаме от всичко. Escape the reality. Като ни пратят на война след някой друг месец. По принцип. Не е изключено. Така. Привет, банда! Добре дошли в новия подкаст. Днес моят гост е бате Васи. Днес ще обсъдим някои теми, свързани с лимитиращите вярвания и не само. Си поговорим и някои неща от живота, ще попушим по една хубава нарга и така. По една топ нарга. Yes. Само преди да почнем, само не знам как камера да ги няма в тази, че ми е най-близко. Искам да кажа, че това са най-топ наргите в София. Няма да сбъркате, ако отидете Hookah Academy бар студентски, защото Ради и Овча Куповде, но Ради повече се върти в студентски, както се казва, да черпите информация директно от крада. За най-доброто наргиле, Hookah Academy Academy EOD. Така, другото, което е, това, което го е започнало, то е супер готино, за което те поздравявам и апелирам към всички да се абонирате за канала, защото има някои подкасти с колко 5-6 хиляди гледания имаш. Не знам, аз не ги гледам. Няма значение, да. А пък абонации със сигурност не ти съответстват на това, пък нищо не ви коства да цъкнете един subscribe бутон, да цъкнете една камбанка. Може само да спечелите от това, защото той кани супер яки хора, може да извлечете много стойност и да. Тук да не ви са пляскаме. бате Васи комплименти ли си правиш като каним супер яки хора? Не бе, виж, аз не съм като другите, които си поканил, но ще се опитаме да дадем стойност. Абонирайте се, subscribe, лайк, коментирайте. Много ясно, бе, трябва да се подкрепяме. Виден ютубър си ти. Не мога да кажа, съм виден. Благодаря, бате Васи, че прие поканата. То как да откаже с такава хубава нарга, когато чака. Така че, как си ти като за начало? Добре съм в компанията на такова хубаво наргиле.
такъв приятен събеседник, може ли човек да каже, че е зле? Ами не може, не. Кажи ти как си. Бате, Васи, добре съм, павкаме си наргичка тук, готино си не, хубавечко си не и така. Бате, Васи, разкажи малко повече. С какво към днешна дата се занимаваш? Засегни част нещата, към които се стремиш да постигаш, да се занимаваш. Нека засегнем тези неща и после ще си говорим каквото ни е на кеф. Каквото ни падне, да. Ами, за разлика от другите гости в подкаста, нали, които са доста по-напред в живота, Бате Васи първа навлиза и се развива. Аз съм много всестранно развита личност, така да го кажем. Не се опитвам. Имам YouTube канал, свързан с фитнеса и здравословното хранене, нали, колкото и изненадващо да звучи за днешно време. Отделно с това се занимавам с коучинг, най-вече персонален. Имам и клиенти онлайн и в момента карам и стажа си за юридическа правоспособност, т.е. завършил съм право в Софийски и дай Боже, като си го изкарам, вече оттам нататък. Дали ще ставаме адвокати, треньори ли ще оставаме, ютубъри или вече това ще си покажа след време. Силно се надявам. Как избра да се занимаваш с фитнес в такива времена, в които може би моите наблюдения са, че сферата е пренаситена, така да се каже. Вече има доста такова съдържание в интернет и не само. Да. Вече доста хора направиха някаква трансформация със своите тела и начин на живот, искайки да предадат знанията и на други хора, започвайки точно такъв тип бизнес, да кажем, услуга, продукт или нещо такова свързано с фитнеса. Ти как направи този избор? Ами, честно казано, преди 5-6 години, като бях 10-11 клас и бях с надормено тегло, така мога да кажа, бях доста нисчък, доста пълничък и постоянно ми се подиграха. И оттам реших най-накрая да направя нещо, в случая, нали, да започна да тренирам. Защото преди това не съм го мислил, защото винаги ние, като сме си говорили с тебе, хората по-често се променяме, когато изпитаме някаква болка. По-малко случаи е за нещо позитивно. Да, повечето хора намират мотивация в нещата, които, например, им причиняват дадена болка или нещо от този сорт. Други пък се мотивират, когато чуят нещо, че го правят по правилния начин, това им е тяхното гориво, за да постигат своите цели. Точно. А пък при мен беше точно болката от това нещо. И след като вече се трансформирах и почна много да ми харесва, и почнах да помагам и на някакви приятели и видях, че ми се получава. След това реших да изкарам един курс. И просто, колкото и да звучи клиширано, парите не са ми на първо място в тази професия. Те са следствие. Аз искам наистина да помогна на хората да се отърват от тази ситуация, в която съм бил аз. Или ако може даже да избегнат, защото знам... Не попадат в тази ситуация изобщо. Защото знам, нали, колко е гадно, когато човек с надормено тегло. Не само защото съм се влиял от чуждото мнение, чисто здравословно не се чувстваш добре. И точно поради тази причина просто дълбоко вярвам, че чрез моя личен пример мога да помогна на хората и да релейтна, така да се каже, на тяхната болка. Точно поради тази причина реших и да се занимавам и да го започна това нещо. Добре, трудно ли ти беше да намериш първите клиенти, така да се каже, да започнеш да ги коучваш по някакъв начин, да им дадеш режима, начин на хранене? Би да разказвам малко повече за този етап? Доста, в смисъл, като човек, който е започнал в зала първо, мога да кажа, че наистина е доста трудно, защото първоначално никой не те познава. Ти знаеш. В смисъл, и ти като си почнал да се занимаваш с това нещо, още като никой не те познава, хората не могат да се доверят. Още докато не си изградено име и всичко останало. Хората няма как да се доверят, брат, ти да им променяш животите, нали? Ти си никой. И вече идва един, втори, трети, от уста на уста почва да се чува. Обаче всъщност мога да кажа, че от бизнес гледна точка аз не разбирам чак толкова. И този аспект съм благодарен на тебе, защото благодарение на тебе мога да кажа, че
нали, почнах да намирам и клиенти, които са извън залата, защото клиентите, които са в залата, не ги апрочвам аз. Тоест те идват при мене и директно искат да ги тренирам. Не е като аз да си търся хора. И в случая, нали, благодарение на тебе се случи така, че да намерим, нали, някакви клиенти. Да, с посещенията си в бара, които идваш доста често, там се запозна с доста хора, разказа с какво се занимаваш. Да. Те видяха, че може да си им полезен под една или друга форма и се довериха на тебе и започнаха да се възползват от твоята услуга, която ти променяш техния начин на живот. Абсолютно. Точно поради тази причина изключително много харесвам твоя бар и не му правя реклама само защото, примерно, с тебе сме приятели или защото си ме поканил на подкаст, а просто защото там е едно място, което е доста сплотено, така да кажем. Това е много яко, че ти се опиташ да създадеш едно общество, което вътре хората да са приятелски настроени, да си помагат взаимно, да се опознават. И то главно, да, като едно семейство, главно чрез тебе, защото ти си връзката по тези хора. Защото има много други редица наргиле барове, в които, дето се казва, хората засичат се, ама не са си чак толкова близки. Докато при тебе влизаш и вече познаваш всеки и то покрай тебе. И това ти е много готино качество, защото много малко, примерно, собственици на бизнес го правят това нещо. И повечето шефове са такива, нека си върви да си работи, аз за какво трябва да се меша между клиентелата. Нали? Аз даже не ги познавам повечето собственици на наргиле барове, нали? За разлика от тебе. Което е много яко. Така че отидете в Cool Academy бар задължително. Yes. Е така, брата Васи. Имаш ли някакви лимитиращи вярвания, които може би те спираха да излезнеш извън залата, да търсиш нови клиенти за твоята услуга? И какви бяха те и по какъв начин ги преодоля, така да се каже, ако са присъствали в... Да. Ами честно казано, най-голямото ми лимитиращо вярване и когато тръгнах да започвам YouTube канала и когато тръгнах да си търся клиенти в залата, е, че е точно това, което ти каза. Че нишата е пренаситена. И мисля, че това е изключително голям проблем на много хора, които искат да стартират бизнес, защото си казват, че примерно това нещо вече е направено. Някой открил вече топлата вода, то конкуренцията е голяма, аз за какво се занимавам с това нещо. Обаче това лично за мен е много грешно, защото хората не се знае дали няма да им хареса твой подход. Всеки човек има различен подход, ти знаеш. В твоя бар обстановката е една, в другия е втора. Нали така? Твой подход е различен, хората го харесват. Без значение, брат, примерно, наргилето в друг бар може и да е по-хубаво наргилето, примерно. Обаче, трудно, много трудно, но да речеме, че може. Но самия подход, който ти прилагаш към клиентите, ти помага по някакъв начин да елиминираш конкуренцията. Защото не се среща често това нещо в днешно време да имаш такова отношение и точно според мен това печели. Защото колкото и да е добър един треньор, колкото и добре да изглежда, колкото и ти да видиш, че знания, че има, ти просто може да не харесаш неговия подход, да не си вайбнеш с него, разбираш? Да. И аз и преди като си търсех треньор, като се готвех за състезание, аз се свързах с Виктор Тасков, точно защото някакси човек, който е примерно по-близко до мене, по-близко до моя край, по-близко до моите виждания, ценности и без значение каква е конкуренцията, ти винаги можеш да подобриш нещо. И е много грешно, според мен, ако точно това те спре. Защото и ти като почна да се занимаваш с наргилета, предполагам, че сам не знам ти дали си го има това лимитиращо вярване, но със сигурност може да си го помислиш. И какво? Това означава, че трябва да седиш в магазина, нали, не знам дали хората знаят ти откъде си тръгнал, затова после можеш и да разкажеш. Това означава, че трябва да седиш там и да си викаш, това има много наргиле барове. А за какво да правя наргиле бар? Това вече го има. Това е нещо, когато има повече, така се казва, както ти я нарече, конкуренция, макар че аз не гледам така на нещата, а по-скоро като места, на където хората могат да се докоснат до услугата и продукта, там да седнат да изберат най-близкото до тях, което, както казва, да си вайбне с треньора, да си вайбне с мястото и с атмосферата и с всичко. По този начин ти мога да пречупиш знанията, уменията, които си натрупал през годините, ги пречупиш през твоята призма и по този начин хората да се оприличат и да харесат твоята услуга и твоя продукт повече, понеже са по-близко до тяхните разбирания, очаквания и всичко останало.
Точно, защото ако се замислим, брат, това наистина спира адски много хора да се опитат да направят нещо и да си стоят на същата позиция. Защото най-малкото, което това е много голям страх и от провал. Защото нормално е да те е страх да се провалиш, но в крайна сметка това е част от процеса и това, което са уроци, които трябва да си вземеш пулката от тях. И то даже са по-важни, брат. В смисъл, някакси като ти се получи нещо много лесно и не научаваш чак толкова, отколкото ако примерно влезнеш в войната и си вземеш урока след това. Ами пътя е много по-важен, отколкото постигането. Да. Пътя към постигането е изграждащия като характер, като личност, като всичко останало, което биха ти помогнали в бъдеще за много по-велики и грандиозни неща, отколкото просто да ти се случат веднага и да не го оцениш цялото това нещо. На мен би ми било интересно, защото в другите подкасти, това, което съм забелязал, че ти не говориш чак толкова много за това ти откъде си тръгнал и какво си направил и как си го направил. Защото най-малкото, каниш гости, които повече им задаваш въпроси. Ами аз по тази гледна точка искам да дадат алтернативна гледна точка. Да. Различен поглед на нещата. Примерно, виждаш, последните подкасти бяха с хора, които горе-долу са в еднакви сфери, така да се кажат, но има някои въпроси, на които се препокриват, но отговора, който даваха, бяха тотално различни. Коренно различни, да. И пътя, по който са преминали, им е дал този майндсет, който да разсъждава по дадения начин и да отреагират в дадени ситуации. Така, относно въпроса, може би, който ми зададе, именно откъде съм почнал. Почнах да се занимавам с наргилетата, понеже голям любител на това нещо, с колекционерска гледна точка. Работех в магазин за наргилета и аксесуари. Там имаше доста голям асортимент от наргилета, чашки и всичко останало. И покрай това нещо почнах да се уча дали от YouTube, дали откъдето и да било. Има различни групи, в които така се нарече общества, където се коментират дадените новости, които излизат на пазара в световен мащаб. И там примерно качват се ревюта на дадени продукти. Аз ги гледах, взимах си полезните уроци от цялото това нещо и после, когато дойде клиент примерно в магазина, му презентирам му по възможно най-добрия начин. Другото нещо, което ме отличава, че голяма част от нещата, които продавахме, съм ги тествал и по този начин мога да дам моята гледна точка към дадения продукт. Да, не си бил от хората, които... Продавам на сляпо. Да, точно. Да. Никога няма да прецакаш човека и да му кажеш да си купи нещо само за да може извечер дивиденд. Винаги предлагаш нещо, в което вярваш. Тествано е, казано е това и това. Спрямо твоите нужди мисля, че това ще е окей. Да. Ще ти спести време, усилия, нерви. Дори да кажем, може да ти спести и тютюна. Ако примерно гониш някакви по-къси сесии, може да си вземеш тази чашка с толкова капацитет, който побега като тютюн, да си направиш тази сесия, която гониш като времетраене. Може да си вземеш такова устройство, да ти спести въглените, понеже температурата, която ще развива еди, какво си. Може да си вземеш такова наргиле, понеже доста често пътуваш и ти е по-компактно, по-лесно за транспортиране, за миене и всичко останало. И то още оттам като тръгнеш, брат, това вече те отличава от другите. Отношение. Но то не е само отношение, ами прочета, знанието за дадените неща, не е, както казах по-рано, да се продава на сляпо. Запознат съм с внимание към детайла, към всеки един продукт, който се предлага. И по този начин изтъквам неговите плюсове и минуси и колкото повече плюсове накланят към исканията на клиента, той така прави най-добрата преценка. Така е, но аз съм ходил в други магазини, брат, за наргиле, аксесуари и тютюни и не са се държали с мене по този начин. Нали, аз затова ти казвам, че при тебе това е било отличителна черта. На много места е така и хората, полагайки такова отношение и нещата, които правят им идват отвътре, не само отвътре, но с тяхно хоби, страст и тем подобни, се личи когато го правят просто за заплащането, което е там или просто защото наистина им доставя удоволствие. Гори за това нещо. И нещата се получават и това се забелязва от човека от среща. Най-малкото по настроението, по начина на презентация и на всичко. Човека го оценя и би си купил повторно пак от теб. Да. Добре, а след това
ти си работиш в магазина, нали, печелиш хората с твоето отношение и как аджаба реши ти, че искаш да си имаш твой кетеринг за наргилета и в последствие този бизнес, който го развиваш. Исках да го скелна до повече хора като цяло. Бях натрупал вече някакви наргилета в къщи, които съм купувал периодично. Част от тях съм получавал като подаръци за рождени дни и тем подобни, понеже хората, които са покрай мен, знаят, че това ми е хора с нас и това е страхотен подарък примерно за мен. И купувайки ми такива неща, тествайки такива, аз в един момент бях събрал доста такива наргилета, чашки и тем подобни, които съм пробвал. В един момент си казах, тези неща, като наргилетата и всичко към момента са ми пасив, нещо, което само ми вади пари от джоба, дай го превърнем в актив и как мога го превърнеш в актив, когато го превърнеш в някаква услуга, продукт, който мога да го предлагаш. Там почнах с кетеринга, за наргилета занимавах се там известно време, започнах с примерно малко наргилета. Аз ще те питам с колко наргилета почна. Почнахме правилно от първите дни по 7 наргилета на ден, което е нищожна бройка в рамките на 5 месеца с добре таргетираната клиентела и всичко останало и правилния подход. В рамките на 5 месеца стигнах до 120 на дневна база, което е голям скел. Голям ръст, особено на пазара, който е в България и особено за нещо наистина ново. Да. Ето добре, това примерно, че както си коментирахме по-рано с тебе, че има доста наргиле барове, в които можеш да пушиш наргиле, че ти примерно си започна да правиш 5 наргилета, не те ли беше страх на първо място от конкуренцията? Веднага ще ти дам съпоставка с нещо свързано с фитнеса, понеже ти имаш повече досег до фитнеса. Да. Така, когато започваш да тренираш, грешката, която може би повечето хора допускат в процеса е, че започват да сравняват своите резултати с другите хора. Да. Гледайки примерно хора, които са генетично по-добре от тях. Да. Хора, които са положили много повече години, усилия, труд, за да постигнат този резултат, който виждаме в момента. Осъзнавайки това нещо, там насетне почваш да сравнява с себе си и нещо, което проповядва фитнес индустрията е бъди една по-добра версия на себе си. На себе си, да. Именно и почваш да сравнява с себе си, дали си по-добре от предходния ден, днес трябва да си по-добър от вчера и подобно. И следвайки това нещо, не обръщаш внимание на. Тоест на тебе въобще не ти е пукал, примерно. До ден днешен, аз сравнявам само с себе си. Да. В смисъл, не мога да се сравнявам с други хора, защото първо нямаме еднакъв старт. Второто, което е, много сме различни и като хора, и като всичко. И всеки придава различна гледна точка и прочит на нещата в своя бизнес или в нещо, което го влече към дадения момент. Така че нещо, с което трябва да сравняваш с себе си. Добре, примерно това, че първоначално си правил по 5 наргилета на ден, по някакъв начин не те ли обезкуражи поне малко? Мисля си казва, това няма стане. Не, по-скоро не. Аз преди да започна, така да се каже, бях се подготвил доста добре преди да напусна работа. Мисля, бях си направил някакъв буфер, който ми дава някакво спокойствие, каквото и да стане и си казвам това нещо, влизам с двата крака вътре и го правя независимо на всяка цена. Каквото и да стане. Да. И си го действам и така. И усилията, които полагаш един ден, те ще бъдат възнаградени, рано или късно и така. Така е и тук като го казваш това нещо, че ти с колко наргилета реално смисъл твои отнесе в случая при кетеринга? Почнах около с 12 наргилета, 10-12 наргилета и голям асортимент от чашки, които и наргилетата бяха малко по-така, да се каже, различни от тия, които са масовите на пазара, бяха различни. В началото предлагах различна гама, които примерно идеята тогава беше да могат да тестват много хора наргилета, които може би ще искат да си купят за вкъщи. Има примерно един модел такова наргиле, нямаше еднакво, всяко едно беше различно от предходното. С идеята да пробват всеки ден, които идват да пробват различни наргилета. После вече го направих в стандарт, понеже когато гониш вече нещо по-мащабно да се случва, ти трябва да изградиш някакъв стандарт. Чашката да ти е еднаква, качеството да ти е еднакво. Днеска идваш, пушиш едно наргиле, правиш една сесия, примерно час и половина, 2 часа, утре пак да направиш така. Това нещо се случва, когато използваш едни и същи материали.
понеже когато използваш една чашка, която примерно топлообмена е различен, това нещо няма как всеки ден да ти понеже едната чашка дава такъв топлообмен, другото устройство дава такъв, това наргиле с такава дръпка, ти примерно вече си свикнал с друга или нещо такова, и това вкарваш някакъв такъв стандарт, който може да ти е постоянно на възможно най-високото ниво. Да, и се опитваш вече да надградиш. Спрямо цената и всичко става. Да, и тук това, като го казваш, си започнал с 12 наргилета, ме навежда на едно друго лимитиращо вярване, брат, което хората имат, като искат да започнат нещо свое. Или най-малкото мога да го пречупа и в моята сфера, че всичко трябва да е перфектно изпипано, разбираш? Перфекционизма, точно така. Да. В фитнес е абсолютно същото. През мене са минали толкова много хора, които ми казват, примерно, брат, аз ако не тренирам примерно 5 пъти седмично и не се храна 100% от времето както трябва, то няма смисъл да започвам. За какво да започвам? И аз му обяснявам, не бе човек, ти просто трябва да направиш първата крачка. Да, оттам сетне се показва следващата и така. Абсолютно, ти просто трябва да направиш 50% повече от това, което правиш днеска. На следващия ден ще направиш малко повече, но няма как да си... са на лице след известно време. Абсолютно, защото като се замислиш, брат, и ти могло да си кажеш, то човек, аз имам 12 наргилета. Това е нищо. Мисля, за какво да го започвам? Дай да натрупам поне 50, за да мога да стане това нещо. И много хора това ги спира, защото да знам, в смисъл, виждат го като някаква много голяма трудност или като нещо, което задължително трябва да го има, нали? Или с YouTube всички знаем историята на Стан, примерно как е почнал с една водна чаша и с телефон, нали? Без камери. Нали? Не всичко трябва да е перфектно, ти просто трябва да го започнеш, защото и ти ако си казал, няма да започвам сега, ти кога ще го започнеш, като се замислиш? Ти никога няма си готов. Затова има 100%. Една, Юли го беше написал там в един негов пост, започни преди да си готов. Пък вече след това пъта напред ще си се отвори, но пък това хората изключително много ги спира. Риска, който трябва да поемеш, може да бъде възнаграден, но може и да не. Но затова е риск и риска носи печалбата в даден момент. И то, като се замислиш, брат, ти просто трябва да го правиш това нещо. В смисъл, както и в фитнеса. Ти просто тренирай и се опитай в едни 70-80% от времето да го правиш това нещо. Защото аз това го казвам и на моите клиенти. Ако се опиташ да си перфекционист, много голяма шанса да се откажеш. И съм имал много такива случаи на хора, които, когато примерно не могат да идват 5 пъти при мене, те се депресират. И в последствие се отказват. И аз това се опитвам да им обясня. Може, ако искаш да натиснем адски много, да постигнеш за 3-4 месеца много големи резултати. Обаче психически няма да се чувстваш добре. Но то не е само това, те постигнатите резултати, които ще дадат примерно резултата в последствието, този резултат не мога да поддържаш после, защото първо се измаряш, захващаш се с някакви други работи, по-добре да го изградиш бавно, плавно и устойчиво, отколкото бързо и не е толкова устойчиво във времето. Няма как да не минеш първоначално през трудностите и то, както си говорихме, ако всичко ти се получи веднага е така, ти няма да изградиш тия качества, които ти имаш в момента, защото тебе това ти изградило като човек, нали? Това, че примерно ти си работил всеки ден, това, че ти не си имал по 50-60 наргилета, това на тебе ти е дигнало толеранса на стрес и на това ти да знаеш, че просто ти трябва време и това нещо ще се получи, защото ако почнеш примерно в началото да правиш още по 50 наргилета и дойде период, в който примерно няма абсолютно примерно 1-2 наргилета да правиш на ден, най-вероятно това ще ти повлияе на психиката и ще се почувстваш кофти. И аз това се опитвам да обясня и на хората, нали, когато не си на 100%, но пък си постоянен във времето, може нещата да стават малко по-бавно, обаче психически ти ще чувстваш по-добре и по-освободен. Нали, така, най-вероятно и в бизнеса. Нали, аз не мога да кажа на 100% от бизнес гледна точка, но тук вече ти мога да кажа дали е така. По-скоро бих апелирал хората да започнат да правят нещата, които искат и имат страст.
и да е нещо такова, което харесват, а в последствие вече по пътя, правейки го, могат да открият нещо, което им доставя доста повече удоволствие. И не е нужно да е на 100% винаги. Започни с малки крачки, както се казва, с лъжичка на час, постоянно да правят нещата, постоянството ражда резултата. Като се замислиш, във всеки един аспект, ти ако правиш нещо продължително време и ако наистина си влагаш цялата душа и това, което и ти си ми го казвал много пъти, да имаш желанието обаче да се учиш, защото ти мога да вървиш в една посока, ама тя да е грешна. Yeah. И трябва тук много добре да се замислиш дали трябва ти да се развиваш, дали трябва да се адаптираш спрямо конкретната ситуация. И нещата няма как да не се получат. Може да не е веднага, защото в днешно време виждаме, брат, изключително много хора, които на 18 години, примерно, стават някакви криптомилионери, милиардери, нали, са късмет ли е, не е ли, късмет няма значение. Обаче ти като го, в повечето случаи като го видиш това и ти се депресираш, си кажеш, то на мен, щом не ми се е получило от първите 6 месеца или една година, на тези хора им се получава за 2 месеца, за какво да го правя? Има по-добър старт, може би, но какво за теб е късмет? Честно казано, преди изключително много се, дори в училище и в университета и в работата, нали, преди много се оповах на това на късмет и то по-скоро като оправдание. Тук няма късмет, пати на този изпит, точно па тази тема не ми се падна, па тук на работа, точно па днеска то ли дойде, не дойде. Реално това, нали, по никакъв начин не съм го измислил, аз, нали, чул съм го от Стани Никола, че късмета е когато възможността срещне подготовката. Тоест, когато дойде една възможност, ти обаче трябва да си на 100% подготвен за нея. Да не е 100, да си подготвен. Трябва да си подготвен за нея. И когато ти си подготвен, не мога да кажеш, примерно, нямах късмет. Нали? Значи, ако кажеш нямах късмет, това за мен означава, не съм бил достатъчно подготвен за дадената ситуация. И не съм се въоръжил с достатъчно било то ресурси, било то търпение, било то знания или тем подобни. Да, но и в повечето ситуации не виждаме възможността. Да, абсолютно. Има много възможности в днешно време, които са предпочитани, но предприемачеството в нас, ако не е пробудено в една или друга форма, няма как да забележим дадена възможност и да отреагираме на време. Добре, при тебе, защото ти имаш, тебе съм те признал, че ти си един от малкото хора, които познавам, които имат страшно голям предприемачески дух и винаги мозъкът ти работи, винаги това да направя, това да направя, третото, по-добро, четвърто, къде се породи това нещо? В смисъл, още от малък ли си така, в последствие или почна, примерно, да гледаш някакви други хора, които са предприемачи и от тях да си взимаш това нещо. Откъде дойде това нещо пред тебе? То по-скоро от продажбите, така да се каже. Те изградиха цялото това нещо. Именно страстта към продажбите, както ти казах по-рано в магазина, да мога да изтъкваш плюсове, минуси на даден продукт, артикул или нещо от този сорт, да си задълбочен с дадената тематика, да се тясно специализираш дори в дадено нещо. Оттам насетне да обърнеш по-голямо внимание към детайла, да мога да го покажеш на хората и всичко останало. И цялото това нещо, в последствие занимавайки се с неща, които харесвам и разбирам, дават плодовете, така да се каже. На цялото. Да, обаче, защото има много хора, брат, които примерно са много добри в тяхната сфера и примерно стигат някакъв лимит и оттам нататък вече няма желание да се развиваш, докато при тебе това, което съм забелязал, че го няма това нещо. Мисъл ти, дори да си, мога да кажа, че си най-добрия в тази сфера в България, нали, без по никакъв начин да те черкам, и винаги имаш стремеж. Някой реши, че има повече знания, да заповяда. Да, на подкаст или по-скоро на подкаст да заповяда. Свързан с наргилетата, разбира се. Има доста други сфери, където бих казал, че не съм чак толкова компетентен, но относно наргилетата, спрямо знанията, които съм натрупал през годините, ходейки на различни места, посещавайки различни такива, учейки информация от различни хора на различни места по света. Ти винаги... опит. Това е, че ти винаги си имал
ти винаги си го имал това желание да се развиваш, без значение, че примерно си топ 1 в тази сфера. Мисля, никога не си стигал някакво плато, в което да си кажеш, аз съм се развил достатъчно, а мен това ми стига. То лимит докъде може? Какво значи лимита за тебе? Сега примерно лимит от към клиенти или тем подобни. Зависи как искаш да се развиваш, защото тясно специализиран в дадена сфера. Ти ако искаш да се развиваш примерно като артист или дадено нещо свързано с изкуство, наука или тем подобни, там вече го няма повече това бизнес. Не участва толкова. Абсолютно. В този процес, така да се каже, но пък когато е свързано с създаване на услуга, продукти или тем подобни, може да се вкарва бизнес, но много хора не искат да се занимават с бизнес, защото управлението на хора, делегирането на задачи не е нещо, което им доставя удоволствие. И затова, примерно, доста хора остават на работата, което не ги съди по никакъв начин, защото това нещо да се специализва в това нещо, което правиш, е изключително важно. Изключително, да, важно и трудно, изисква време и не става. Ето така, обаче виждаме тук, особено в България, и ти го виждаш като работодател, че повечето хора ги мързи да работят и да изкарват пари. А могат да го правят. Влизат в една комфортна зона. Може би. Тая комфортна зона, казвайки аз получавам това възнаграждение без да си дам повече зор, мене ми е окей, ако си дам повече зор, дори да получат по-голямо възнаграждение, те си дадат хъсъла, дето се казва, в рамките на 1-2 месеца, докато пак не заформят тази комфортна зона, дето се казва, и после пак лежерния начин на живот и не си дават амбиция, абсолютно, която да ги катери нагоре по стълбицата. Добре, ма нека да кажем и на хората, че ти и като наемен работник, защото ти си работил и в Subway, или мислиш, че беше? На всякакви места. На всякакви места, и ти където и да си работил, винаги си давал повече от себе си, дори доколкото знам, без да е било възнаградено, нали, отгоре на твоето заплащане. Ако правиш нещо, го правиш за себе си, да докажеш на себе си, че можеш, после доказваш на останалите, че също го можеш нещо. Дали, примерно, когато в лежанката, примерно, някой така, за да вдигнеш определена тежест или нещо, първо го правиш за себе си, после за останалите изпитваш това удоволствие. Искайки да бъда най-добрия в професията, която практикувам, и желанието да го постигна ми е дало тия резултати, които не са така, да се каже. Добре, тогава каква е разликата между тебе и всеки един друг средностатистически човек, който си стои на неговата работа, комфортно му и не иска да дава повече? Майндсетът е нагласта. Като цяло това е отличаващото се от много хора. Като цяло. Нагласта и тем подобни. И това, че не разчиташ на някой друг, в смисъл сам се издържаш, сам всичко правиш, така че... Като трябва да си притиснат малко и до стената. Когато имаш натиск, няма как. Когато си под натиск, виждаш на колко повече неща си способен. Тогава почваш да мислиш по различен начин, да виждаш други възможности, когато си до стената, понеже няма друг избор. Мисъл, не можеш повече и тогава натиска показва голямо влияние върху нещата, които правиш. Абсолютно. И другото нещо много е важно, когато се занимава с независимо какво нещо е, човека, който те обучава, да даде тая искра, която ти да дадеш гъста и да стане пламък. Абсолютно. Да се получи пламъчето, защото човека, който приема те обучава на дадена позиция или на дадено нещо, да ти предостави информацията по възможно най-добрия начин, както е в училище. Примерно учителите да ти предоставят информацията, да направят така, че урока, който изучавате, не да ти е интересен, да те запалят, да го пречупят през твоята призма, дори давайки ти задачи по математика, ако може да е индивидуално. Примерно виждат ти като дете се интересуваш примерно от коли и ти дадат математическа задача, в което условия са свързани колите. По този начин ще те заинтересуват доста повече да вникнеш в самия смисъл на задачата и ще накарат мозъкът ти да работи по различен начин, така че да можеш да решиш доста по-лесно задачите и да ти хареса самия урок. Абсолютно. И това е много важно нещо, менторството или обучението, така да се каже, на каквато и да е длъжност и на човека. Може би оттам идва, както се казва, искрата. И ти като си дадеш газ, дето се вика,
Винаги е по-хубаво, когато има някой, който да ти даде тази искра и да те натиска и да те държи отговорен. Нали, както в фитнеса, така и в бизнеса. Но това, което може хората да си вземат от това, което си говорим с теб, е, че дори да нямаш бизнес, няма нищо лошо в това да си наемен работник и може да изкарваш добри парички, но просто го прави по най-добрия начин. Дет се казва, дори да си чистач, бъди най-добрия. То не е. В смисъл да не претупваш нещата. Не си кажеш, това е така добре, за тия пари толкова. Направи го по-добре, отколкото примерно струва дадената услуга и продукт. Там насетне хората ще го видят и в последствие ще може да се вдигнеш цената на продукта, услугата и всичко. Със сигурност ще забележат. И когато се вдигне тази продукта, услугата, цената, когато се вдигне, следователно и твоето заплащане също ще бъде вдигнато като наемен работник или човек и изпълняваш дадената дейност в самия процес. Или най-малкото, защото тази професия примерно е много хубав пример, защото нямаш, нали, така да се кажем, директна възвръщаемост на усилията, които полагаш над това, което се изисква от тебе, е, че дори да не те примерно чистач, дори да не те оценят в дадената фирма, ти когато имаш добро отношение към хората и те познават вече и те искат точно ти да им чистиш апартамента, ти преспокойно, ако тебе не те оценяват там, където си, ти винаги можеш да си направиш нещо свое и най-вероятно, ако си се държал добре с хората, те ще дойдат при тебе. Защото хората също това ги обезкуражават и не могат да отложат удоволствието някакси. Защото, примерно, ако вземе професията сервитьор, нали, въпреки че там нещата са трагедия, там възвръщаемостта ти е веднага. В смисъл, ако се държиш добре с хората, ако и те са готини, получаваш бакшиш. Докато ако е примерно някаква такава професия, дори и един касиер, ти не виждаш веднага тази възвръщаемост. Но пък винаги съм смятал, че ти, примерно, да речем, ако си един касиер в Kaufland, ако се държиш добре с хората, ако на твоята опашка хората минават по-бързо, даваш някакви идеи, примерно, на твой управител, най-вероятно след няколко години няма да стане веднага, можеш ти да станеш управител. Амбицията, която... Амбицията. И съм се замислял така, брат, за много такива професии, дори ако вземе примерно, ако си човек, който зарежда на бензиностанция, нали, защото там, нали, хората много се оплакват, че взимат малко пари. Добре, ако ти примерно взимаш 1500 лева, да речеме, че ти зареждаш тези колонки, идват колите. Да речеме, че днес минават през тебе 100 коли. Ако ти си направиш труда и не си кисел и се заговаряш с тези хора и на всеки 100 коли ти им измиеш прозореца, от тия 100 коли 50 коли ти остават по 2 лева. Най-малкото, по една монетка. Ти имаш примерно 15 смени в месец. Това са ти, примерно да речем, още 100 допълнителни лева, които можеш да си докараш на ден. Даже може да си докараш заплата. Може да докараш, брат, заплатата. 50 коли на ден, ако ти остават по 2 лева, с 100 лева, 15 дена по 100 лева, 1500. Ако да речем заплатата. И точно е с минимално усилие. Другото, което може да изградиш покрай това нещо, виждаш хора идват с различни коли. Показвайки техния статут, по този начин ти може да изградиш контакт с тях, показвайки добро отношение и качество в своето обслужване. И по този начин ти се различаваш от всички останали, които работят на тази длъжност. Абсолютно. Това нещо те прави незаменим кадър. Точно. Нещо, което е много важно. Изграждаш и връзки покрай това нещо. А за тебе колко е важен твоя нетворк и можеш ли да кажеш, че това нещо ти е помогнало да се развиеш в тази сфера? Бих казал доста. И смисъл нетворкта и нетворка са взаимно свързани. Така да се каже, контактите, които изграждам, повечето са запознанства в бара с клиенти. Оттам се познаваме и с тебе. И към ден днешен изграждаме едно доста добро приятелство, бих казал. Още от самото начало, показвайки различно отношение спрямо доста други места. Тебе това те впечатли, оттам насетне се отвори приказката по различни теми и днес тук сме да ги обсъдим част от тези теми, които може би сме засягали част от тях в разговори покрай наргилетата, които сме се събирали да пушим в бара и всичко останало. Днес си ги обсъждаме, така готино си и всичко 6. Споделяме даден момент заедно и всичко е 6. И това нещо, отношението, ти е направо впечатление
както обратното отношение от тебе към мен също ме направи впечатление, оттам насетне сме си приятели, имаме си телефон, ако има нещо извън към да си отреагираме в дадената ситуация. И то ти когато изграждаш отношения с другите хора, най-малкото, дори пак да ни засягаме тази тема, дори да има наргиле бар, в който наргилета са по-хубави, а то няма, да речеме, че има, аз пак бих дошъл при тебе, брат. Защото пак отношението печели и контактите, които сме изградили. И по този начин това е нещо, което реално не е толкова трудно хората да го направят. Мисля, наистина не знам кое чак толкова ги затруднява в това да изградат отношения и да изградат хубав нетворк. Може би не им се занимава да комуникират ли, страх ли ги е да заговорят някой, да си вземат извън зоната на комфорт. Комуникацията е много важна част в нашето ежедневие. Като цяло е неизменна част от живота. Чрез комуникацията ние изграждаме голяма част от нашите контакти, бизнес партньорства и всичко свързано с нашето развитие. Се гради на база комуникация. Ние трябва постоянно да можем да я практикуваме, дали на работата, която сме, дали на позицията, която сме в момента, дори под формата на подкаста, както в момента, понеже човека извън камерата слуша, вижда нашия начин на комуникация, черпи дадени неща, дори да си каже, това не трябва да го правя по този начин, да научи пулката от цялото това нещо от тук, а не той да се бута в живота, за да стигне по трудния начин до дадения извод. Той може да го получи тук на готово, гледайки, учейки се от грешките на другите хора. Винаги е по-добре да учиш от грешките на другите хора, но пък покрай тази комуникация се раждат, както ти каза, и бизнес партньорства, защото в крайна сметка не можеш да пляскаш с една ръка. В смисъл, колкото и да искаш сам да си направиш нещо, ти сам си видял, че ти трябва, в смисъл, дори да не е бизнес партньор, ти трябва добър персонал, с който ти изградиш отношения, защото самичък не става. Не мога да си one man show, дори да опиташ да си one man show, колко време не мога да скелнеш толкова. Не можеш и колко време ще трябва това нещо, защото в крайна сметка ще дойде някакъв момент, в който на теб ще дойде повече. Прословутия бърнаут, който е нашумял в днешно време. Да, в смисъл, просто и тогава пък, според мен лично, се губи точно човешкото и точно това отношение, което ти си имал, защото примерно ти, колкото и да се стараеш, нали, примерно да имаш добро отношение към хората, ти ако работиш самичък и работиш 30 от 30, мисля, най-вероятно няма се държиш по начина, по който би се държал, ако делегираш до някаква степен и ти да се фокусираш върху изграждане на още отношения и на още процеси в този бизнес. Въз основа на всичките тези неща, може би стои именно това нещо, че повечето хора не харесват работата, която работят. Да. Момента, в който ти харесваш това, което правиш, ти го правиш с желание, с амбиция, с хъс. Да. И нещата се случват доста по-гладко и плавно. Но когато правиш нещо само заради финансова облага или нещо от този сорт, то си личи. Абсолютно. Но пък интересно ми е, примерно, при тебе в даден момент, ти колкото и да харесваш наргилетата, колкото и да са ти страст, има ли си момент, в който примерно да не искаш да правиш наргилета, въобще да не ти се занимава с това нещо, колкото и да имаш страст за това нещо и занимаваш вече от колко години се занимаваш с това? 8-9 години. Мислям, няма ли момент, в който е така просто да не ти се занимава? Зависи с какво свързваш дадения момент. Примерно. Ти тренировката, въпреки всичко, има моменти, в които ти е скапано настроението или всичко останало, но въпреки това знаеш, че трябва да го направиш. И това нещо, направяйки го в дадения момент, знаеш, че се отблагодари. Да, т.е. имаш изградена дисциплина. И това нещо те различава от останалия човек, дето примерно в този момент, когато му кофти настроението и не е отишъл на тренировка, а ти си отишъл, ти ще дадеш по-добри резултати от него, заради твоето постоянство. Да. И въпреки лошите ситуации в живота. И най-малко ти, когато градиш бизнес и връзки с хората, ти си имал момент, в който примерно си бил преморен от работа и не ти се говори. Не искаш да се заговаряш с тези хора, както по принцип си говориш, обаче въпреки това, не мога да кажем, слагаш маската и го правиш. Слагаш маската и продължаваш ти там
никой не го интересува ти как се чувстваш Да. в дадената ситуация или тем подобно. Те са дошли да получат възможно най-добрия експириенс, дали когато са на посещение при теб в залата, да им дадеш необходимите практики, които биха изградили един по-добър начин на живот. Дали при посещението в бара искат да получат един експириенс, един момент, в който да се почувстват добре, специални и наистина перфектно обслужени. Да. Това нещо няма как да намесваш някакви други неща. Те са там заради това нещо и ти трябва да им го дадеш въпреки всичко. Все пак си поел по този път, ще носиш както позитивите, така и негативите с цялото това нещо. Абсолютно. И затова се изисква, аз като човек, който също през много голямата част от ежедневието си комуникира с хора, мога да кажа, че и на тебе ти прави, защото за това се изисква много голяма психика, защото ти, за да изградиш отношения с един човек, ти трябва да влезеш в малко неговото лично пространство. Нали? И то не е само лично пространство, ами примерно да си запознат с много теми. И именно точно това нещо при мен е доста важно и бих казал, че като съвет мога да го приемат повечето хора. А именно да се стремиш да знаеш от много сфери по-малко. Да. Това нещо ще ти даде комуникацията с различните хора. Защото ти примерно се интересуваш от фитнес. Да. Аз занимайки се с фитнес във времето съм научил дадени неща. Там имаме обща тема на разговор. Покрай тази обща тема на разговор могат да се отключат други. И оттам насетне да имаме едно общо, а колкото повече знания в различни сфери имаш, толкова повече до различни хора мога да стигнеш. Да. И ти си такъв да се интересуваш от другия човек, защото, както ти казваш, не можеш, примерно, ние с тебе да седнем и единственото, което да говорим е за наргилетата и ти да ми говориш само за наргилета. Нали, тогава най-вероятно мисълта не се върти би ме изгубил, да. Докато... И то тази информация се изчерпва и трябва постоянно. То това е... Сега ще дам един такъв пример. Примерно, ако ти свириш на китара, аз свиря на китара и в момента, в който почваме да се развиваме, как се случват нещата в моето съзнание, така да се каже, как си ги визуализирам нещата. Почваме да свираме на китара, от дена, но примерно ти вкъщи си отделил 2 часа днеска, научил си някоя мелодия, като дадена риф от дадена песен, идваш и ми я показваш. Аз примерно не я мога и по този начин да ти покажа, че аз мога. На следващия ден аз отделям 4 часа, научавам твоята мелодия и още една отгоре. Показвам те на тебе и по този начин взаимно катериме нагоре, стремейки се да бъдем по-добри един от друг. И ти по този начин ме печелиш 100%. Дори аз да съм един обикновен клиент и примерно да се интересувам от коли и те въобще бъкил да те няма в тази тема, ако примерно на следващия път, в който си говорим. Ами не, то дори да не си запознат в дадената сфера, по която ти си компетентен, мога да задаваш въпроси, така че да се обогатиш и да изчерпа знания човека, който е запознат. Но нещо, което може би е важно и ключово, е да можеш да задаваш правилните въпроси. И въпроси свързани. Въпросите са много важни. Така да се каже, имахме един учител по психология. Той ни казваше следното нещо. Късите въпроси раждат дълъг отговор, дългите въпроси раждат къс отговор. Да. И беше казал другото нещо с въпрос, който има по-малко от 5 думи. Много е труден отговор. По принцип, да. И е многозначен в случая. Да те питам как си, това има много вариации, как мога да ми отговориш. Така е. Мога да ти кажа, добре съм. Няма общо отговор, който е общо прието. Абсолютно. И това е много важно нещо, ако искаш да изградиш успешен бизнес, според мене. Но пък ти като човек, който мога да кажа има вече успешен бизнес, какво ще кажеш за още едно лимитиращо вярване, което в момента ми идва, че хората не искат да поемат отговорност за своя живот и винаги казват, тук в България човек нищо не става. То управлението е критично, тук ходиме само от избори на избори, те политиците нищо не правят. Аз дори да си дам зорото, тук нищо няма да стане. Решението на тия проблеми, които казвам в случая, е да си проактивен, въпреки всичко. Примерно дадена дупка има на пътя. Да. Пускаш сигнал за дупката.
Да. Примерно сега покрай бара имаше някакви дупки, поправиха ги. Вече пътя там е доста добра настилката, Да. вече няма дупки, не караш. Там се чуеш как да не удариш колата или Да. нещо от този сорт, вече пътя е перфектен. Това нещо става по-активно. Пускаш, примерно първия път казуса, че има дупка, не се случва нищо, пускаш Да. втори път, трети път и трябва да си проактивен, да си даваш зор. И по този начин, потиквайки това нещо, то рано или късно се случи. И трябва да поемаш отговорност за нещата. Точно това ще я кажа. И това нещо стои в една такава основа и философия, така да се каже, на стоицизма, която доста хора, ако приемат в своя живот, ще видят колко е 90%. перфектно. Да. А именно точно това, че трябва да поеме отговорност само за нещата, които зависят от нас, Точно и да не така. се влияем от второстепенните неща. Примерно, вървиме по улицата, опръсква ни кола, ние имаме ли влияние върху човека, как ще мине ли темпото? Абсолютно не. Нямаме. Така че не може да се сърдиме на тези неща. Трябва да поемем отговорност за нещата, които зависят от нас и да носиме последиците и, както се казва, позитивите и негативите от нещата. Да, това са може би двете най-важни неща, както ти кажеш. На първо място да си проактивен, защото пък хората, брат, си имат едно такова мислене, че те нищо не могат да променят. Абе ти опитай. Както ти кажеш, ти опитай, звънни. Виж дали ще оправят дупката. А важното е, че си направил опит. А не примерно постоянно да седиш и да псуваш. Тия дупки тук, това паве, опръскаме, нямам си какво. Пробвай, пък дали ще стане, не се знае. Поеми малко отговорност. Не е, примерно, свършваш работа в 5 часа и прибираш се вкъщи, пускаш телевизора и почваш да обясняваш, примерно, Бойко колко е тъп. Ма не, той не е тъп. Той да стигне до тази позиция, примерно, на която е далеч от това да е тъп. По-скоро ти си глупав, заради това, че стоиш, нищо не правиш и всеки път все друг ти е виновен. Не от този дет продава баницата, той, който купува, нали? Така беше. Да, абсолютно. Винаги е това, не мога да го разбера човек. Особено по-старото поколение, те са си с такова мислене. Мисъл, той е виновен, аз никога не съм виновен. Бате Васи, да засегнем темата с образованието, понеже ти си завършил висше образование, бакалавър, нали така? Магистър. Магистър вече си завършил. То правото е 5 години, затова е 5 години, защото директно излезеш магистър. Добре, какво те накара да запишеш висше образование, понеже в днешно време доста хора избягват образованието, така да се каже, избират по-лесния път, следвайки някакви курсове или всичкото това нещо. Ти защо избра образованието, какво те подтикна към него и каква реализация вижда след това, понеже в момента казва, че се занимава с фитнес и в даден момент, в който изкараш практиката, си свързана с правото, тогава ще видя къде ще ме пони везната. Да. Ами честно казано, при мене изцяло желанието си беше мое. За разлика от много други наши приятели и близки, не съм тръгнал да уча висше образование само за да дойда в София или само защото нашите са ме накарали да имам висше образование. Аз наистина исках и дълбоко вярвах, че мога наистина да променя нещата, нали, от към правораздавателната система, примерно в България, което не е точно така, защото вече напредвайки с годините в своето обучение, разбрах, че особено в съдебната система, там нещата стават по малко друг. Както си мислял. Да, аз малко бях сложил, да кажем, розовите очила. Точно така. И си мислех по този начин. Обаче, първо, избрал съм от това, защото няма как да станеш юрист просто с курс, нали, както е в много други специалности. Това, което мога да кажа, че ми е дало това образование, на първо място е контакти. Контакти с други хора и ние си говорихме с тебе за връзките и за нетворка. Въпреки че хората много плюят университетите, нали, мога да кажа, че там можеш да се запознаеш с много хора, които последствие могат да ти станат приятели, бизнес партньори. Или най-малкото, когато си там, да се опиташ да вземеш от преподавателите. Аз винаги съм се старал да бъда любопитен, да разпитвам, да черпа от опита на тия хора, нали, както и ти си правил в твоята сфера. Тоест, те си един вид като ментори. На първо място изграждаш връзките. На второ място разбираш, че
нещата не стават толкова бързо, както хората искат да станат, нали, примерно с тези 3-6 месечни курсове и да станеш вече програмист и да почнеш да вадиш по 10 000, защото там се учи 5 години, обаче 5 години е тежък гърбеж. В смисъл, учебниците, то има една приказка, че ние юристи учиме на килограм. Мисля, учебниците са много сериозни и изграждаш търпение и дисциплина най-важното, защото знаеш, че колкото и да са важни качества важни качества в нашия живот, да, които трябва да притежаваме. Абсолютно. И макар и в момента да не се занимавам с това, дори в бъдеще да не се занимавам, никога няма да съжалявам за това, че съм го завършил това нещо. Плюсовете, които прилагаш в своето ежедневие под една или друга форма. Абсолютно. Извлякал съм си това, което ми трябва, преценил съм, преценил съм негативите и оттам нататък вече каквото дойде, смисъл, аз правя каквото трябва. Добре, сега, примерно, ако трябваше да избираш дали да запишеш висше образование или не, би ли записал пак? И какво би записал? Дали би записал отново право или би избрал друга професия, която... Да. Ами честно казано, сега, ако трябваше да запиша висше образование, най-вероятно щях да запиша същото, защото тази професия, малко или много, ти изгражда, както казах, връзките с хората и това ти да се научиш да говориш пред хора и да се научиш да убеждаваш другите хора в твоята теза, нали? Защото реално това прави един адвокат. Убеждавате в неговата правота, нали, така да го кажем. Но честно да ти кажа, имал съм моменти, в които примерно си казвам, добре бе, аз що не записах примерно едно софтуния, да си го изкарам за една година и в последствие да си работиш като програмист. Обаче като това не е твоето нещо. Да, именно точно това ми беше въпрос. Да. Дали това го превечаваш като твоето нещо, това, което те пали, да. Това, което ти дава искра по някакъв начин. Не е моето нещо, защото аз съм винаги, т.е. не винаги, но последните години съм активен човек, който обича да комуникира с хората, затова съм работил и като сервитьор, винаги това ми е било като страстно и така да го кажем. И не бих се забил пред компютъра, но пък ако трябва да съм напълно обективен, ако сега трябваше да запиша някакво друго висше образование, което може да стане и с курс, най-вероятно бих го направил през курса и то не е от гледна точка на това, нали, че искам да е по-кратко, а от гледна точка на това, брат, че образователната система в днешно време е много архаична. В смисъл, ти като се замислиш и ти това, което си минал, защото и ти си учил висше образование, в повечето случаи те кара да учиш просто някакви неща на изус. В смисъл, малко те кара да мислиш и да развиваш това критично мислене и предприемаческо мислене. В повечето случаи трябва да кажеш точно това, което преподавателят е написал в учебника. Не можеш да си по-различен. И също методите на преподаване са много стари. Аз съм чул такива истории, които примерно в Софийския университет програмират на дъската. И ние в техническия бяхме и ти си бил по същия начин, брат. Добре, кажи ми ти, примерно, ако искаш да станеш един програмист, как да се запишеш в университет 4 години и ти да учиш някакви тенденции, които са били примерно преди 20 години? Как да стане? По-добре плати си за 6 месеца, изкара един курс, отиди в една фирма, като стажант, дори работи без пари, но ще си спестиш много... Да се учиш от практиката. Да се учиш директно от практиката, да. Защото повечето... Аз съм имал и приятели, които са учили примерно икономика или бизнес и ти се учиш примерно от човек, той те учи на бизнес, учите на бизнес човек, който няма успял бизнес или дори фалирал бизнес. Не във всички случаи е така, но не във всички, масовите случаи, да. Но масово е така, защото аз ако тръгна да правя бизнес с наргилета, аз ще се уча от тебе, защото ти имаш бизнес на наргилета, ще гледам твоите грешки, ще гледам пътя, по който ти си преминал и ще се опитам да го репликирам и да си го направя по своя начин. Нали. Докато там, просто системата, брат, е правена за комунистическото време, когато просто е била нужна работна ръка. И ти трябва просто един човек, който да му кажеш, примерно, научи това и това, или прави това и това. Не дай да мислиш за какво ти е. На нас не ни трябваше по този начин. И поради тази причина, най-вероятно, ако трябваше да запиша университет, може би единствено бих се замислил
за нов български, защото доколкото знам, там имат, нали, защото е частен университет, имат по-голямо финансиране. Преподавателите са действащи в сферата, в която преподават. Да, и имаш най-малкото имаш база, в която можеш да се развиваш много повече, отколкото в другите университети. Но това по никакъв начин не означава, че университета е. Имаш ли нещо желанието, лошо. независимо къде и как, имайки желанието, амбицията, нещата могат да се случат? Нямаш ли желанието дори да си в най-елитния университет и тем подобни, нещата пак няма да се случат? Така е, абсолютно. Ако нямаш желанието и винаги искаш да избираш прекия път и как да минеш между капките, било то на работа, било то на университета, няма как да очакваш да станат нещата и винаги ще останеш на едно и също ниво, обвинявайки държавата и Бойко Борисов за твоите неуспехи. Точно това е до нагласа на даден човек и по-скоро в днешно време хората с характер са доста по-ценени от хората с умения, понеже уменията са изграждащи в последствие, докато характера се сформира в ранна детска възраст. Абсолютно си прав, да. Маре. Монстър е топ. Взел си ми си Монстър. Екстра. Както винаги. Бате вас ти, какви други хобите имаш извън това, занимайки се с фитнеса и тем подобно? Има ли неща, които ти доставят различно удоволствие? Освен фитнеса, мога да кажа, че като хоби е, че хода на боен спорт. На бокс и това, което мога да апелирам, особено младите мъже, е със сигурност да се запишат на боен спорт, защото това нещо те заземява адски много. Разбираш, че не си на върха на пирамида, че ти не си най-големия, колкото и да си мислиш, че си, и те учи на това, че в живота няма нищо страшно. И те учи много по-лесно да си излизаш извън зоната на комфорт, защото аз мога да кажа, че преди да започна тренирам боен спорт, дори съм се притеснявал, когато отида на изпит или дори когато изпаднеш някаква по-стресираща ситуация в ежедневието, да говориш с някой важен човек. Обаче, когато примерно отидеш, дет се вика, ударате 5-10 пъти в лицето и нали си кажеш, това не е чак толкова по-страшно, нали, от това нещо. Какво по-лошо от това? Какво по-лошо от това? И това мога да кажа, че адски много те изгражда, тъй като и ти знаеш, в днешно време ние нямаме казарма, примерно, за да можеш примерно, да минеш този процес на ментор, нали, така да използваме български термини. И ти ако не се вкараш сам в това нещо, в такива ситуации, точно така, ти трябва принудително да го направиш, колкото и да не ти се иска. Мен изключително много ми хареса, защото аз гледам всички подкасти и изключително много ми хареса, когато Стан се изказа и каза по малко страдание всеки ден. Защото страданието така или иначе ще застигне. Той Джордан Питърсън има една такава фраза: по-добре отиди в барлогата на дракона и се бий с него, отколкото да чакаш той да дойде и сам да те изяде. Което е, като се замислиш, във всяка една сфера на нашия живот. Било то фитнес, било то бизнес. Да се справи срещу пречките в живота ти на момента. Да. Не да отлагаш, да. Или да взимаш всеки ден с дозата. И ти когато всеки ден си се подлагал на малки страдания и си правил неща, които не искаш да правиш, но ги правиш, след това ще е много по-лесно, отколкото ако вземеш един човек, който никога не си излизал извън комфортната зона, в който и да е аспект от неговия живот, и го поставиш в такава ситуация. Винаги ще е по-лесно по този начин. Затова задължително боен спорт и това, което лично също според мен е много важно, което дълго време съм пренебрегвал. Вярвам, че и ти сам не знам доколко сега го пренебрегваш, но преди го пренебрегваше, но пък ти го правиш за по-голяма цел, е важността на почивката. Защото, както е във фитнеса, не винаги повече носи повече резултати. Не е като мечопух, колкото повече, толкова повече, кацата сме. Да. Трябва да имаш даден момент, в който наистина да се опиташ да се отпуснеш, да не мислиш за нищо, да се насладиш на момента, било то да отидеш на почивка, било то да се разходиш след природата. Е така, просто да не мислиш за абсолютно нищо и малко да си починеш, защото пак почивката е част от изграждането. Защото аз преди като съм работил и аз всеки ден и примерно като си почивам и не мога да си почина. И най-вероятно и ти си го имал да не знам, но примерно като почивам и си казвам, сега губа пари.
Сега ако работех, може би да изкарам пари. Обаче, в крайна сметка, като се замислиш, брат, като ти дойде края на живота, ти няма да кажеш, примерно, спестих много пари. Имам много пари. Твоите пари са изхарчените. Твоите пари са изхарчените, точно така. Ти ще единственото, което ще запомниш е това, което си направил, дали си оставил нещо от себе си. Нали, както и в този случай. Имаш заведение. Помогнат финански много хора покрай това заведение. Нали, да изпитат това удоволствие от наргилетата. Помогнал си им, когато можеш със съвет за техния живот, за техния бизнес. Направил си този подкаст, ти се чувстваш удовлетворен. И другото, което е спомените с близките хора и с твоите приятели. Или дори самичък, бе, брат. В смисъл, да отидеш така самичък някъде и просто да останеш сам със себе си. Защото вярвам, че в днешно време това също е огромен проблем на хората. И аз го казвам като човек, който ме е било страх да остана сам със себе си. И когато съм оставал самичък, съм бил такъв, не искам. Това е ясен знак, че просто не харесваш човека, който виждаш в огледалото. Защото всичките войници е така почват да те атакуват и ти си вече такъв, какво става? Аз не искам това да се случва. Обаче ти ако не си щастлив ти, как може да си щастлив с някой друг човек? Защото много хора... Промяната идва от теб. Промяната идва от теб, ние си го говорили много пъти. Защото и много хора какво казват? Аз трябва да си намеря някого, който да ме направи щастлив. Чакай малко. То ти ако не си щастлив сам със себе си, кой друг може да те направи щастлив? В смисъл, това, дето са такива приказки от 1001 нощи, нали, че двама души формират, нали, две половинки, става един човек. Мисля, това не съществува, брат. Ако наистина не си добре сам със себе си, ти няма си добре и с хората около тебе. Без значение, приятели, роднини, любим човек. Доколко си усещал подкрепата от твоите родители, понеже споменайки по-рано за тях, че ти си избрал това нещо с висшето образование, ти си избрал какво да учиш, без да ти дават подтикването, понеже в доста, така да се каже, семейства, родителите подтикват своите деца да направят това, което те не са направили в техния живот. Да. Какво мислиш по тази тема? Това е много така сложна тема. Най-вероятно, ако моите родители гледат този подкаст до край, най-вероятно ще се засегнат. Но това, което забелязвам при себе си в днешно време, е, че когато не следваш, така да кажем, указанията и това, което ти казват твоите родители, получаваш доста по-малка подкрепа. Защото в момента мога да кажа, че не мога да кажа, че на 100% не ме подкрепят, но не ги кефи това, че в момента съм тръгнал примерно в друга сфера и съм тръгнал да се развивам в нещо, което ме пали и съм зарязал това, нали, което те са искали, нали, да стана адвокат. И със сигурност това ми е тежало адски много, че не съм виждал подкрепа, но пък по никакъв начин не ме отказва, защото много хора се отказват. Най-вероятно, сега при теб не знам каква е ситуацията, най-вероятно и ти си момент, в който не си усещал подкрепа. Аз си действам. Но ти вярваш в твоята идея и вярваш, че това, което правиш е правилно. И сега вече, когато ти си успял, защото аз още не съм стигнал в тази точка, твоите родители могат да ти кажат, Евала, че напусна университета, че го направи това нещо, защото сега си 10 пъти по-успешен, нали, вече, деца казва, вече сме съгласни с теб. Докато вървиш по пътя, ти знаеш, че е тегаво, защото те ти казват, Славе, тук какво ми се занимаваш с тия наргилета, защо не си завърши едно висше образование? Да, те по-скоро са привърженици на това да хванеш някакъв занаят, деца вика, тем подобни, да си хванеш работа, която да работиш до края на нити си. В днешно време живеем в такава епоха, в която се появяват все повече нови професии, стари професии изчезват или са на прага на това да изчезнат. Така че ние трябва да сме адаптивни спрямо времената, в които живеем и да можем лесно да се адаптираме към всяка една ситуация, появяваща се на нашия път и да вземем правилните решения, така че да може да продължим по пътя, а не да се откажем. Да. Аз това го бях видял и в един филм на Уил Смит, нали, той го играеше бащата, нали, казва на своя син, никога
а, не вярвай на хората, които ти казват, че няма да успееш и не те подкрепят, а си вярвай в своята идея. И той му каза, дори аз да ти кажа, че това нещо няма да се получи, ти не дей да взимаш моето мнение и не дей да ми вярваш. Защото иначе в крайна сметка ти живееш според очакванията на другите хора. И както ти, една твоя много готина фраза, ти плащаш данък обществено мнение. Да, когато избегнеш от това плащане на данък обществено мнение, почваш да правиш нещата, които са от значение за тебе, но от значение за другите хора и ти така се развиваш ти като личност, не правейки го за мнението на някой друг. А тебе това ли ти помогна, защото аз за това ти правя, това ли ти помогна да, така да кажем, да спреш да го плащаш този данък? Че просто ти вярваш в твоите идеи, вярваш, че това нещо, което правиш е правилно. И правиш нещата, които ти харесват. Това е пътя като цяло. Правиш нещата, които ти харесват, доставят ти удоволствие, независимо от всичко, до където можеш да стигнеш. И това, че някой ти казва, че няма да успееш или нищо такова, не можеш да сложиш в обувките на някой друг и да слагаш думи в устата, да му слагаш думи в устата или нещо от този сорт. Така че ти си различен, имаш различна гледна точка, мислейки по различен начин, който е сформиран от твоя начин на живот и случките, които си преминал в живота. Така че всеки един е различен, има различна гледна точка върху и поглед върху нещата. Да. А добре, на мен ми е много интересно, ние с тебе сме си коментирали тази тема. Ти, на теб докъде ти се простират приоритетите и докъде искаш да стигнеш, примерно след 10 години. Имам предвид, искаш постоянно да надграждаш или примерно Радиесто би стигнал даден момент, в който ще си каже, окей, това, което съм направил е супер, евола. Деца вика комфортна зона. Да. И преди жертвах време за пари, сега ще почна да жертвам малко пари за време, за да мога, примерно, тия години, в които съм грандил, да наваксам време с хората, които обичам, примерно. Виж сега, то има едно нещо сигурно на този свят и то е смъртта към днешно време. Да. И може би приоритетите в живота се изменят с всяка изминала година, ден, час, минута, секунда. Приоритетите на различните хора се изменят спрямо тяхните възгледи и всичко към дадения момент. Така че към различните етапи от живота си слагаш различни приоритети, които едно отива надолу стъпалото, друго се издига нагоре и така спрямо тези неща, които искаш да постигнеш, поставя си някакви цели, на определена възраст почваш да обръщаш внимание на други неща, но гледаш да не е прекалено късно за тях. Да, защото в крайна сметка, както ти кажеш, ние не сме вечни, ще дойде момент, в който ще отидем и най-вероятно ще съжаляваме за това нещо, но пък всеки си избира своя път и както пак от подкаста Стан, както Стан беше казал, винаги плащаш някаква цена. Цената неизменно ще плащаш под една или друга форма, правейки едно нещо, но като съвет направи това, което трябва, пък да става каквото ще деца вика. Да. Една такава мисъл от стоицизма. Абсолютно. Добре, и ти, примерно, в момента не можеш със сигурност на 100% да ми кажеш, примерно, че след 10 години, ти когато имаш семейство и дете, би загърбил, примерно, работата, нали, не на 100%, нали, да делегираш повече, за да мога да прекараш повече време с тях. Виж сега, времената, в които живеем, както каза, са бързо сменящи се и нещата, които правим в момента, може да правим съвсем различни след 5-10 години, така че не мога да си дам точен и ясен отговор към дадения момент, знаейки света как се движи и всичкото това нещо, но със сигурност ще гледам в последствие да търся баланса между всичките тези сфери, които искам да изградя даден баланс. Да кажем между семейство, работа, бизнес и всичките тези неща, да почнеш да търсиш баланса, дето се вика, доколкото е възможен той. Но в момента, в който искаш да успяваш и тем подобни, винаги едно нещо е на пиедестал, другите са на по-заден план. Да. Защото в крайна сметка ние си говорим с тебе за баланс
Обаче той баланса най-вероятно ще дойде в една по-късна възраст, защото ти примерно сега грандиш яко от няколко години и то при тебе няма баланс. В смисъл, мога да кажем наистина, че си загърбил семейство и по-близки хора за сметка на това ти да успееш, обаче в даден момент ще може да им обърнеш внимание и тогава вече има баланс. Нали? Няма как още в началото да има баланс. То тогава даденото нещо, което ще издигнеш на пиедестал, ще засенчи останалите неща и трябва пак едното за сметка на другото. Винаги е така. Трудно се получава всичко да върви равномерно и праволинейно. Така че, ако искаш да постигнеш едно нещо и гониш бързите резултати и всичко, ти трябва да си отдаден на 100%. Защото ти, както си искал да станеш най-добрия с наргилетата, ти трябва да грандиш нон-стоп. В смисъл, защото конкуренцията не спи. Така. Както се казва. Дето се казва, ти докато решиш днеска да си починеш и абсолютно нищо да не правиш, някой друг вече го прави. И мога да те... Трябва да намериш правилния начин и подход към нещата и гледайки да ги правиш така, че да нанасят по-малко щета в ежедневието. Абсолютно. Понеже засегнахме темата за семейство, за тебе колко е важно да имаш, примерно, човек до себе си, говоря в случая половинка, която да те подкрепя и да е до тебе? И важно е доколкото може да разбере и да й предоставиш толкова добре информацията, че да повярва и да покажеш резултати в нещата, които правиш, а не просто на приказка, ами да ги покажеш в действителния вариант на нещата. Че нещата се случват като отделяш даденото време и това време ще бъде отплатено в един момент и ако иска да бъде човека до тебе по време на този път, окей, ако не, няма никакъв. Да, защото пък много жени, като не им се обръща внимание, брат, и почват наистина нали, ти знаеш, да се изнервят, много мъже биват зарязани точно поради тази причина и си мислят, нали, че ти като примерно отделяш повече време за бизнеса, нали, един вид не държиш на нея и не го показваш. Вниманието е най-ценното нещо, което притежаваме като хора на Земята. Вниманието, понеже то е свързано с времето, по този начин то го прави най-ценното, понеже то е под една или друга форма е ограничено. Искайки повече време да отделяш на дадените неща, колкото повече време отделяш на дадено нещо, толкова по-добре се получава и е по-продуктивен си и всичко се случва. Абсолютно, но пък това, което лично аз смятам, че ти в крайна сметка целият този грайнд, ти не го правиш само за себе си. Мисля, ти го правиш примерно и за твоята потенциална половинка, която, нали, случай мога да прасне в твоя жена, да създадете семейство. После тя ще бере плодовете от дървото, което ти си посял и се обгрижвал за даденото нещо. Ако дървото го сложим като метафора за бизнес, да кажем, това е едно дърво, за което се грижиш, има клони, за тези клони, примерно са служителите, които фащат различните сектори. Да. И грижейки се за тях да израстват все повече и повече, ти трябва да им отделяш нужното внимание. И всяко нещо, което искаш да се получава, ти трябва да му отделяш внимание. Без не отделяш ли внимание, няма как да се случат нещата. И социалните мрежи се борят все повече и повече за нашето внимание, но вниманието в днешно време е доста ценно и трудно се печели. Трудно се печели, да. С навлизайки на социални мрежи като TikTok с късометражни клипчета, където вниманието, ако не ти го спечелят под формата на 3 секунди, ти след това вече си изгубил потенциалния клиент. Той директно слайпва и всичките тия неща. Ти какво мислиш за социалните мрежи? Ами, честно казано, смятам, че са един от и едновременно убиеца на днешното поколение и едновременно могат да дадат много възможности, зависи как ги използваш. Защото, както си говорим в момента, тия клипчета, които ти задържат вниманието, те целят да те отвлекат, така да кажем, от действителността. Да може ти да нямаш собствено мнение, да си една идея по-послушен, да не правиш нещата, които трябва да правиш. И тук вече трябва да ти щракне на тебе в подсъзнанието, че
това нещо не е правилно и че ти трябва да превърнеш недостатъка на изкровването в предимство. Да се опиташ по някакъв начин да научиш нещо. Било то от твоя подкаст, защото от него мога да се научи много. Било то да си купиш някакъв курс или да гледаш някой в YouTube, има адски много безплатна информация. Просто факт е, че хората наистина ги мързи и предпочитат да гледат буквално някаква смисъл, предпочитат брат буквално и някаква бруталната простотия пред това да се образоват малко. И другото нещо, което адски много върдат социалните мрежи, е това, че, както си говорихме по-рано, ти не се сравняваш с себе си, а ти сравняваш с другите. Ти сравняваш с хората, които гледаш, че имат хубави тела, гледаш, че карат скъпи коли, хора, които си показват само положителната част от живота. Да? А ти не знаеш за това нещо какво стои. В смисъл, не знаеш този човек примерно през какво е преминал. Не знаеш какви проблеми има, цената, която е платил. Ти въобще не знаеш. Виждаме в момента, дори в нашия YouTube виждаме хора като Георги Шишков, които лека по лека започват да осъзнават нали, това, че това им е взело адски много време, нали, социалните мрежи, и това ще си показваш целия живот и те е демиджнало адски много. Обаче средностатистическият човек гледа и се кефи и иска да е като него. Обаче той не осъзнава цената, която трябва да плати. Той гледа само позитивите. Искаш да изглеждаш като той, не знаеш, че този човек въобще не изглежда така целогодишно, искаш да имаш пари като той. Просто това е за мен изключително голям проблем на днешното време. Сам не знам ти как ги разсъждаваш нещата, но от моята гледна точка, както казах, едновременно мога да се убият, но едновременно мога да ги превърнеш и в предимство. И вече от тебе зависи. Да. Какво ще направиш? Да ги използваш по правилния за тебе начин. Така че да могат да ти помогнат в твоето развитие и да за постигането на даден резултат, който искаш. Да, защото в крайна сметка това не е направено така просто. В смисъл, сега влизаме в някакви конспиративни теории, но доколкото аз знам, TikTok, примерно, защото той е китайска платформа, в Китай той се използва само за обучение, в смисъл educational. Нали. Докато тук в Европа е по-скоро точно обратното и там имаш лимитирано по 45-1 час на ден, в който ти се пускат само такива образователни видеа. И това лично според мен се прави точно с такава цел, за да може обществото да е по-примиримо, така да го кажем. Защото, каквото и да си говорим, когато един човек няма собствено мнение и не може да го отстоява, той много по-лесно се управлява. А никой не иска хора, които мислят и са будни. Точно поради тази причина, нали, се промотират всякакви такива бъди такъв какъвто си, не се променя и нали, за какво ти е да спортуваш, да тренираш, ти трябва да се приемаш такъв какъвто си и най-малкото дори и за мъжете, защото като се замислиме в историята, силните мъже правят революция. Слабите мъже си седат вкъщи и псуват пред телевизора, нали, в крайна сметка. Така че просто знам, че е гадно. И на мен, в смисъл, аз всеки ден се старая да гледам клипчета, които са супер информативни в моята сфера, както и ти си се учил. Гадно е. Не е най-приятното нещо да седнеш, да гледаш, да си записваш, но това е начин. Да е гадно. Как ще е кофти? Как ще е кофти? Понекога са, брат, знаеш, гледа ти се нещо, е така някаква простотия. Не бе, ти балансирай нещата. Мисля, гледай това нещо. Или най-малкото, което е да. Искаш да се занимаваш с неща, които ти доставят удоволствие, що пък да не ти е интересно да гледаш такива неща? Така е, но хората не умеят и да балансират. Трудно. Бате Вася, за тебе какъв е смисъл на живота? Това е обичайният въпрос. Да. После и аз ще питам тебе обаче. Въпреки, че аз не знам дали някой те е питал. Горе-долу засягали сме това нещо. Засягали сте. В крайна сметка, за мен е лично смисъл на живота ние си оговорили с теб много пъти, на първо място да оставиш нещо след себе си.
било то и видеята, в които ние правиме примерно в YouTube, както и ти правиш подкаст, да има нещо, което да помага на хората, за да може да сме полезни по някакъв начин на обществото. Не просто е така да изчезнеш, праха, дет се казва, да ти отмине и никой вече да не те помни. Да създадеш поколение, защото в крайна сметка това е нещо, което може би за мен е най-важното. Една важна функция, която притежаваме като хора, е именно да създаваме. Да, и то не е случайно, брат. В смисъл, не случайно сме на този свят. Не сме на този свят, за да са мъж с мъж или с жена с жена. Не бе, то е създадено. Има два пола, мъж и жена. За да могат да създадат нещо до така, в смисъл, това е нещо уникално. Нали, двама индивида до такава степен да си паснат и да си дигнат енергиите, че да могат да излезе нещо трето. Но пък това не означава, че трябва да създаваш поколение и след това, примерно, да безразборно е така да го оставиш, защото от това няма полза. Ако наистина ще правиш така, по-добре не го прави. Защото има много примери на родители и ти си виждал, които така се зарязват децата, те в последствие някои стават наркомани, играят комар, престъпници или трето-пето. Тогава, ако е просто, това не е полезно и на обществото. Да, по-скоро трябва да си толкова вързан с това нещо, така че да му изградиш някакви ценности, Абсолютно. да му изградиш някакъв път, който стремейки да следи тези ценности, които си изградил в ранна детска възраст и да направиш един наистина добър и стойностен човек. И в крайна сметка, важното е също ти да се чувстваш добре. Защото не да плащаш данък обществено мнение и цял живот да правиш някакви неща заради другите хора, защото по този начин пак това е някакво съществуване, което за мен лично е без смисъл. В крайна сметка, брат, колкото да си говорим за развитие, ако един човек, който работи от 9 до 5, ходи примерно на почивка веднъж годината и се чувства добре, кои сме ние примерно за да го съдиме? Сега винаги може да си една по-добра версия на себе си, но пък ако се чувстваш добре, трябва да има и такива хора. Нали, в крайна сметка трябва да има и кой, дет се казва, да ти продаде на каста в магазина, да ти измие колата, не може всички да са бизнесмени. Като се замислиме. И това е нещо, което е много трудно за преосмисляне и за преодоляване. Да не мислиш какво ще кажат другите. Нали, аз го казвам от гледна точка на човек, който дълго време го е правил това и в някои аспекти все още се боря с това нещо, но напоследък гледам така повече да гледам себе си и създавай спомени също така. Да. Създавай спомени. Живота е низ от емоции, на които трябва да се наслаждаваш във всеки един момент и да извлечеш максимума от минимум. Да, абсолютно. И друго, което е много важно, има една такава римска максима, която гласи следното: живей честно, не вреди другиму, отдай всеки му дължимото. Това е. Гледай да не вредиш на другите хора. Просто лесно и точно. Абсолютно. Ако можеш, помогни. Ако не можеш, просто подмени този човек. В смисъл, не дей да го хейтиш. Аз не разбирам откъде идва тази злоба в този българин аджаба, че насякъде той трябва да се намеси, насякъде трябва да изрази негативно мнение. Не бе, брат, просто го пропусни. В смисъл, първо ти го съдиш, примерно този човек, както и за тебе има много такива приказки, без да те познават. Те не знаят, не могат да влезем в твоите обувки, ако ти казват, примерно, ради такъв, ради онакъв. Ти не знаеш каква е ситуация. Всеки може да е лошия на някой друг историята. Абсолютно. И както и в взаимоотношенията и дори с любимия човек, това също е нещо, което е много важно, да изградиш ни стабилни стойностни отношения, защото, както и ти виждаш, ние живеем във времената с най-много разводи. И това пак идва и от социалните мрежи, защото хората при първия проблем или нещо, което не им харесва в отсрещния човек, какво казват? Чао, аз мога да си намеря друго. Никой не е седнал да каже, добре, защо го направи това нещо? Дори в отношения между приятели. Ти си постъпил по един начин с мен, аз по един начин с тебе. Питам, защо бе, рад? Да се влезне в дълбочина на проблема. Влезни в дълбочина. Попитай другия човек какво чувства, какво мисли.
Защо го е направил това нещо? А не директно, бате, той е страшно макулка. Бате Вася, какво мислиш за живота, дали е съдба или избор? Честно казано, не знам дали, както и при тебе, не знам дали има нещо като еднозначен отговор на това нещо. Защото повечето хора асоциират, така да кажем, съдбата и я използват като оправдание. Нали, това всички го знаем. На мен ми е такава съдбата, на мен това ми е писано, докато те не осъзнават, че с изборите, които правят, се контролират съдбата си и се самосаботират. Да, ти можеш, примерно, когато още си бил в магазина, да си мислил, че някой ден ти със сигурност такава ти е съдбата да имаш наргиле барове и да си успешен в този бранд и бизнес. Но ти в крайна сметка, ако не направиш подсъзнателните избори да работиш, да го развиваш това нещо, то ще си остане просто е така само в твоята глава. А ти как мислиш по този въпрос? Че с изборите контролираме под една или друга форма съдбата. Да. Но има неща, които нямаме контрол на тях и трябва да обръщаме внимание само върху нещата, които зависят от нас. И така ще е доста по-лесно в нашия живот, ако приемем, че така се случват нещата. А може би като за финал на нашия разговор, какво би посъветвал младите хора? И не само. Хората, които искат да изградят нещо, да правят нещата, които харесват. Какви съвети и полезни практики би им казал? Това, което аз бих казал е на първо място да бъдете проактивни. Имайте желание да се развивате, бъдете постоянни, имайте критично мислене. Много е важно да можеш да приемаш критика, но да я приемаш от правилните хора. Но не може ти да бъдеш като кон с капаци и да си мислиш, че след ти си прав. Без значение в взаимоотношения, в бизнеса, приятели или половинка. Стреми се да се развиваш, грижи се за себе си. Грижи за твоето тяло, защото твоето тяло е твоя храм. Ти ако не се грижиш за него и за твоето физическо и ментално здраве, никога няма да бъдеш добър в взаимоотношенията и с другите хора. Опитай се и да можеш да изградиш стойностни взаимоотношения с човека до себе си, защото в крайна сметка човек, колкото и успешен да бъде, ако няма с кого да сподели неговия успех, той пак е нищо. Не дейте да директно при първия проблем да си тръгвате, работете на това нещо. Не си мислете, че едно взаимоотношение, примерно с човек от противоположния пол, трябва да бъде само цветя и рози и пеперутки в стомаха, защото такава любов не съществува. Истинската любов се уповава на уважение, на това да мога да разбереш човека, когато направи нещо, как си говорихме, да питаш защо и да работиш на това нещо. И просто бъдете добри хора. В смисъл, помагайте си. Защото в крайна сметка, ако не помагаш на другите, пак се губи смисъл. Това е, което мога да кажа и се надявам поне малка част от хората да ни послушат и да вземат от това, което сме си говорили до момента. Супер. Много благодаря за твоето участие, Бате Вася. Благодаря, че останахте до края. Абонирайте се за канала и до следващия път.